Здравейте, колеги! Здравейте, лидери! Орифлейм има фантастичен, възнаграждаващ план на успеха. Той предполага не само големи възможности за доходи, той предполага и възможности за пътуване в различни страни, сред които толкова екзотични, като остров Бали, например. На тези конференции има много възможности за контакти, за обмяна на информация. Тук награждават много колеги и си казваш, щом те са могли, ние също можем. Струва си да се положат усилия заради възможността да се усети тази атмосфера тук. Успех ви пожелавам!